Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV, до мен е Клавдия, която скоро изкара нова песен, чийто трейлър на клипа се радваме да видим в интернет. Кога ще излезе самия клип? Можеш ли да ни кажеш с кой направи песента? Октомври месец очакваме видеото, работиме пак с HS Production, изцяло на тях разчитам, музиката пак е на целия екип, текстът е мой. Още в февруари месец казахте, че ви предстоят два сингъла. Какво наложи появата на новата ти песен да е толкова назад във времето? Ами ние по принцип гониме албум и така забавиме нещата с времето, но защото се стремим да има качество. Естествено всичко става бавно. А имате ли идея вече кога ще бъде готов албума, кога ще се пусне? Не искам да дам никакви срокове, защото ние сме творци, така че твориме, когато стане, стане. Спомена, че работиш с HS. Какви са отношенията на артистите в лейбъла? Добре ли се чувстваш там? Да, страхотно се чувствам. Само готини, позитивни хора сме. И какво ви кажа? В смисъл, удоволствие да се работи с такъв екип, защото всички се разбираме много добре. А днес си тук заради една кампания. Може ли да ни разкажеш нещо за нея? За да има музика и утре. Знаете ли, много странно ми стана, като ми се обадиха, защото знам, че много изпълнители в България посредством музиката не изкарват кой знае какви средства и се налага да работим и други неща. И аз изцяло подкрепям тая кауза и се надявам повече хора да се включат в нея, защото българската музика трябва да се защитава, българската музика трябва да се слуша и българските изпълнители трябва да се оценят това, което правиме. А според теб, кой е начина българите сами да помогнат на своите изпълнители, за да има музика и утре? Кой е начина? Начина е просто да се слуша и един ден наистина авторските права просто да се купува музиката така, както трябва да е и както е навън всъщност, а не да се тегли постоянно, защото това не е във всички страни, единствено в България и може би много други малки държави го има. Благодаря много за интервюто. Това до мен е Клавдия, аз съм Зара и ви призоваваме да купувате и слушате българска музика.